Това на мен... Обратно, бе! Това на мене ми седи... Да, добре, прав си, секси ми. Да. Но само си го представи. На моето тело. На тебе как ще... На мен... Как ще те отворя тук? На мен ще залепне и ще го взема, наистина. Взимаш го, нали? Да, защото много момичета след това от отбора по гимнастика ще ме съмнуват. И аз така мисля. Изправете гърба. Ръцете горе. Заповядай. Като пати хора, мама. Ма ти що си бос? Ма здравейте, момчета. Здравейте, дами. Здравейте. Здравейте. Здрасти. Хайде. Здравейте. Много сте красиви. Вие също. С много добри екипи. Дайте да видим сега докъде сте стигнали с подготовката за състезанието другата седмица. ето вижте, аз Малко тук по-освободено. Коляното опъни, обърни стъпа. Обърни. Айде, достатъчно. Това упражнение се прави с изправен гръб. Моята коронна дисциплина е... Много съм добър и на лента, и на обръч и стопка, както изберете. Аз винаги се притеснявам преди състезание. Добре, дали да не изгледаме първо младите, а после да не ги потискаме и след това ние. Най-добре е девойките да започнат да стартират. Вие Добре. ще пробвам сега. Бърза. Това може, примерно, или този скок. Това скок може. Внимава сега. Аз мисля, ето този елемент да го опитате. Това си Значи въртен. изхвърля се обръча и отбива с крак по време на колело. Браво, но това е жестоко. Нали? Да. Да. Изключително сложен благодаря елемент. на всички. Кой е по-добър на обръч? Мисля, че Андрей. Хайде, моето момче, един обръч. Значи Андрей. Бланшет. Да, какво беше? Пируета на панше. Панше. Тя ще го повтори още веднъж. Да, айде. Хайде, Повтори го моето. още веднъж, просто за да ти направя забележка. Да. Все пак да видиш формата на тяло кръг. да. Къде е? Ето го. Тук Обръча вече го държи с почва панше. врата. Да. Така. Ето, Така, кръка е секунда само, вертикал. значи това трябва да ми увисне на врата. Така. Така. Кръка от коляно чакай, трябва да е аз ще много ти опънато. Да. Не знам дали повече Но и това нагоре коляно може. опъни. Ще трябва да поработим малко повече качества. Да? Абе, тя как се опъва така? Да, Чакай стяга сега, силно дръж си коляно. колата. Чакай, бе. Айде, като си толкова отворен. Видиш, ще трябват малко повече тренировки за този елемент. Айде, сега искам да те видя. Падьома, Искам да пани, видя точно как си така, идем. стягай коляно. Така, айде стегни, искам сега Ти си доста в по-пъната форма, Да, аз съм но доста още шпагат. Дигни нагоре кръчето. Още кръчето нагоре. Дигна го де. И после? И после това упражнение се изпълнява в пилует. С Добре, ако искате ротация. двамата с него синхрон ще го направим. Ето Така, сега. Не, добре, по-трябва с... едновременно. Само малко ми дай, ако обичаш пространство. Да. Аз така, само това така и... Опъни коляното, Андрей, падьома стегни. Точно така. Ще разкъсвам нещо. Къде? Ясно ляво. Чудесно, добре. Браво. Внимавай да не излети обръч. Това упражнение може би да направиш виж. изхвърляне. Ето това е много яко. Хайде до тук. Да, Добре. готов. Само че имам нужда от музика и аз. Готов ли си? Трайса, тихо, що се месиш? Айде, готов Защото не излагаш. Готов съм. Виж как застава тя. Поза. Добре, пускаме, започваме. Хайде, Андрей. Добре. Той импровизира. Хайде, вече ме играеш. Защо ще я гледа? Браво. Чудесни стъпки, браво. Браво! Аз по-скоро се нося по... Ти се справи чудесно. Така, бързо, Иван Тодев. Опитай първо само кълбо, без уред. И бързо сега, много напред отиде лентата. Лентата трябва да излети с много хубава парабола, за да имаш време да направиш ротациите. В момента, в който излети косо, няма време за...
Много набързо са ти направили снимка. Да. Ето. Пътя на очовечаването. Видя го, нали? Аз съм... Знаеш какво? Бистра, отиваш там Почувствай да музика. правите. И топката я освобождаваш. Опъваш крака и топката. Така. Даваш и правилна посока на топката. Много добре. Много правилно. Значи много добре ти се чува. Аз ще го пробвам още веднъж. И да сменим уреда. Да, и да сменим уреда. Не. Обратен е принципа. Трябва така да... Аз сега мисля, че правих преди, ама... Чудесно, идеална, бърза! Добре, След- му удари това. Чакате музиката. Хайде, дай от италианското поете, дай. От тук. Добре. До тук. Още веднъж да повторим. Поза. Иване след музика получава наказание. За завършване след музика получаваш наказание. Аз мисля, че да, малко завърших. Около 34 такта след музиката. Да. Аз си ги броих. Просто вие сте Всяка секунда след футболистите музика се се натоварят наказва. много по-малко от вас. Това е абсолютно сигурно. Но пък триката ни стоят много по-хубаво, отколкото екипите футболните. Да чуем оценката от безпристрастното жури. А постарахте се, имате талант. Има доста добри попадения. За това състезание няма да се получи. Следващата седмица ни е държавното. Може би да поработите малко повече за следващото, евентуално ако се Сигурно ли подготвите. сте, че ни казвате истината или просто деликатно ни... Ако вие имате желание, ще успеете. Колко време трябва да тренираме, за да влезем в тройка на републиканско? Зависи коя категория държавно. Има Да, категория елит, долна. най-високата категория, Б категория, малко Тези, по... които ще се явяват после на световно. Не, ние си поставяме високи цели. Ами тези момичета тренират 7 години сте вече в залата. Да. А на колко сте? Аз на 15. Значи половината от живота ви, значи са 33 години. Не, ние сме на 33. Половината от техния живот Тук е... да, половината от нашия е 17 години. Значи за 50-я 2300. 2000, това е? Чудесно. Ние си Ако поставяме- вие имате желание, ще Да, успеете. 2000. Това сме 30 стигнали на до тук, Олимпиадата, защото да. винаги сме си поставили високи цели. Да. Ние утре сме тук в залата. Благодаря ви, бяхте прекрасни. С килограмите внимавате на вечеря. По-малко. Добре, кой има контузия?